Да, той не го търси. О, без мляко не става. Да, на пюрета изяжда, обаче дозата мляко няма как. Добро да по-интересен Да. бабо. Ей, бомбон! Бомбонци! Сладко бомбонци си! Ти ще имаш сладко бомбонци, бабо. И вече. Да. Че перчем вече. Ерген. Айде се прегръщаме така. Как се прегръщахме, бабо? Айде. Така? Айде. Така? Нов туалет. Абе, той е въобще... Викам На Венчето не му сложих апликации, за да може да се облича с различни блузки, че иначе ще го ангажира. А така, с шарени блузки, с едноцветни блузки. Ей! Се прозява той. Здраве! Ние много ще ги знам, че там без. Ей, ти мускули ще хванеш от това напълване. Имитират ли те? Показва кой характер е по-силен. Ще се види всичките натури. Той вече кое къде са? Абе, малчи, Не надам малко. А другата какво си, бабо? А? Как правиш ти? Как го правиш това нещо? Айде, бабо. Айде, бабо. Айде. Айде, бе. Сега искате по всичко на един път. Ти не изпапам, бе. Ама ти не изпапам, бе. Бомбон. Караш ми се, нали? Бомбонци. Ма голям си чешит, бе. Нали? Дава Петро. Мали същата проклетия. Дева. Така. Вие ще видите още малко. Мале, какви обещете сладки. Много са сладки, бабо. А? Ти твоите ли са? А, Дани. Твоите ли са, бабо? Дани. Бомбонци. Бомбонци. Баба ляза, деда вляза. Бле, мислиш хлякте? Така ли да? Айде почваме азбуката. Как беше, бабо, азбука? Айде. А, Б. Айде, бабо. Б. Това ще накара направо на думите и азбука ще научиш. Какво ме занимавате вие тук? Айде. А, Б. Дани. Кажи, този урок беше отдавна. Леле. Калес ли се, баба ти? Мъчи се калес на баба, а? Баба ни слуша. Тъй да, баба? И то някой трябва да ти се кара и на тебе. Да, бабо. Бомбонци. Ей, бомбон. Как беше оная песничета? Хей, лъчички, хей, гидвенки. Айде, баба, те ме слушкат най-добре. И баба вика бис. Едната ми е другата, а пък двете лицето. Да, баба, да.
Дани.